Предстоят сега през следващите 2 месеца, април и май, консултации с търговските банки и финансовите институции, на които бихме искали да представим въпросните финансови модели, които разработихме заедно с експерти на Фонд на фондовете, Министерство на регионалното развитие и партньорите в Inspire, нов проекта, който Cleantech координира. Колкото повече банки се включат в тези срещи, ще можем да обобщим и представим резултатите както на Министерството, включително и на Green Transition форума можем да изкараме резултати, така и на институциите, които подготвят националния план за саниране на сградите, за сградно обновяване, който трябва да бъде внесен в финален вид до края на декември месец 2026 година. Сега е момента да кажат какво допълнително им е необходимо, по какъв начин това може за тях да сработи, така че те да бъдат активно включени в този процес.